Pipe Industrial България ООД е специализирана в производство на висококачествени тръби и фитинги от ПВЦ за канализация съгласно изискванията на всички европейски стандарти и норми. Оборудвана е с модерни машини на фирмите Weber, екструдерна линия, смесител на плазмек и шприц-автомат на Енгел. С прилагането на нова технология в екструдирането на тръбите, Pipe Industrial България е първото предприятие в страната, което произвежда триструктурни тръби – гладък вътрешен и външен и разпенен среден слой. Този вид тръби имат голямо предимство, че са олекотени и позволяват бърз и лесен монтаж. Използваните добавки са на признати фирми и доставчици, което допринася за създаването на продукция с безкомпромисно качество. Pipe Industrial изгради своя клон в Самоков през 2006 година и от юли започна своята производствена дейност. В момента в дружеството работят 74 човека, като през тази година се предвижда разкриването на 25 нови работни места. За краткия период от една година фирмата е инвестирала в колона над 3 милиона евро. Изградени са производствени и складови помещения, закупени са машини и екипировка. Производството е с затворен цикъл, от суровината до готовия продукт. С смесителя се подготвя материала и се разпределя шприц-автомата и екструдерната линия, където се реализира производствената дейност. Контролът се осъществява от модерна компютърна система, която следи целия процес. Предвижда се до юни да бъдат закупени още 3 шприц-автомата и една екструдерна линия на обща стойност 1,5 милиона евро. Pipe Industrial е марка, която ежедневно се утвърждава на пазара, защото фирмената ѝ философия е преди всичко доверие у клиента.